Знаеш ли как другите да те възприемат по-насериозно в следващият спор? В България си имаме един закон, който гласи следното. Всеки разбира от всичко. Когато кажеш, че искаш да се занимаваш с някакъв нов бизнес, веднага някой ти вади списък защо това няма да стане. Я не се излагай. Тук в България нищо не става. Познавам един, дето се пробва и си удари главата в стената. Ти стоиш и се чудиш. Да се обясняваш ли, да се защитаваш ли, да се откажеш ли. А истината е една. Ти избираш какво да правиш с тази критика. Защото не всичко, което ти кажат, си струва да го слушаш. Но понякога има изрънце истина и ако си достатъчно уверен, ще го видиш, ще го използваш и ще станеш по-добър. Ако ли не, ще се въртиш в кръг, ще се защитаваш, ще ти пука какво говорят другите, твоят приятел, леля ти, чичо ти, майка ти, твоите съседи. А истинската увереност не е да се доказваш на всички, че си прав, а да си спокоен. Да знаеш какво искаш, а не да подскачаш от всяко мнение. И точно това ще накара хората да спрат да те подценяват. Защото ще усетят, че ти си достатъчно уверен в себе си и не се плашиш от критиката, която е в повечето случаи така или иначе просто прах в очите.